най-якия микрофон за телефони. Няма ви лъжа. Просто е най-якия микрофон за телефони. Искам да видите колко е малък. Това е цялото микрофонче. С магнитче, по принцип съм си взел и на DJI микрофона, само единствено, за да мога да го ползвам и на камерата, и с телефони, да не нося няколко чифта микрофони. Но ако снимаш само с телефон, това е микрофона. 99 лева го взимах, ако не се лъжа, с Type-C. Това е the best. 3 левела на Noise Reduction, може да записва на различни канали. Epic, наистина е Epic. И както чувате, без да пипам нищо, в момента не е нагласен по никакъв начин, звука звучи супер яко. Ако си му сложиш и ветробранчето, за да можеш да говориш още по-близо, звука вече е брутален. Смятай, ако пипнеш и еквалайзера и още някакви неща да настроиш лимитъри, така че да звучи още по-добре, може да докараш почти студийно звучене с този малък микрофон, който не записва 32 бита, но звучи достатъчно добре за 99,9% от нещата, които ти би правил в социалните мрежи, дори в YouTube. Така че ако снимаш телефон, няма смисъл да даш повече пари за микрофон от този. Holyland Wark A1. Мръсен, топ, честно ти го казвам. Брутален е.